Повечето хора не се разделят заради липса на любов. Разделят се, защото не издържат напрежението да пораснат. Всяка връзка минава през кризи. Няма изключения. Любовта не е права линия. Тя е натиск, сблъсък, разочарование, после избор. Избор дали ще бягаш или ще останеш. Ще има дни, в които ще се чувствате далечни. Думи, които не излизат. Тишина, която тежи повече от къвга. И моменти, в които ще си мислиш, че ако си тръгнеш, ще ти олекне. Няма нищо ненормално в това. Ненормално е да вярваш, че истинската връзка не минава оттам. Силната връзка не е тази без проблеми. Силната връзка е тази, в която двама души издържат напрежението да говорят честно. Да останат, когато егото иска да победи, а не любовта. Да слушат, когато е по-лесно да се защитават. Да поемат отговорност, вместо да сочат с пръст. Всеки може да обича, когато е лесно. Малцина могат да останат, когато е трудно. Там се вижда реалността. Там се вижда зрелостта. Там се вижда ангажиментът. Там се вижда дали връзката е избор или просто навик. Перфектни хора няма. Има двама несъвършени, които всеки ден решават да не се предават. Да растат вместо да бягат. Да поправят вместо да сменят. Следващия конфликт не го използвай, за да докажеш, че си прав. Използвай го, за да станеш по-добър партньор. Това разделя връзките, които умират, от тези, които оцеляват.